този епизод ще видите. Започваме с Анисто. Тя отпадна. Знам. Къде беше ти? Танца ми с теб, танцувах пак сам. Не, не, тежко е, Тежичко е. Някой ми е бръкнал в чантата, ако някой ми е бръкнал в чантата, бате да умре от рак. От шоколадите аз ядах ли? Дофигял. Здравейте, уважаеми зрители! След една седмица без епизод е време да се завърнем с гръм и трясък. Ние сме Павел Колев и Цака, а вие гледате Къща на инфлуенсерите, епизод 9. Това е най-дългия епизод до момента и се надяваме да ви хареса. Абонирайте се за канала и ни последете в социалните мрежи. И ако имате бизнес или продукт, който искате да рекламирате, пишете ни на contact@igrachi.bg. А сега ще видим какво сме приготвили на участниците, как те обсъждат предстоящия вод и каква изненада ще получат в края. Също така, днес ще имаме специален гост-инфлуенсър, който ще влезе за малко в къщата. Останете до края, за да видите кой е той. Ден 5 в къщата на инфлуенсърите е ден за размисъл. И последен преди първите номинации за изгонване от къщата. 7 май. Къщата спи, но ние не. Все още. Един от ранобудните участници днес е Виктория. Заради това тя бе избрана за специална тайна мисия. Добре, имаме мисия за тебе. Каква ще е мисията за мен? Трябва до вечерта, така, 10 часа най-късно, така, да събереш всички запалки. Добре. И да ги скриеш. Никой да не ги намери. Виктория има перфектна възможност за изпълнение на мисията, тъй като всички пушачи спят. Дали сега не е идеалният момент да ходя ги събуда? Може би не преди елиминация, айде. Не, ама чак, искам да видя кой спи. Никой не спи, Бо. Аз се видях с всички стела, може би само спи. Е, някой ми каза, Вики каза, че спи, си спят. Всички спят, всички спят, има ли зелено, аз кой да се смея. Ела, ела. Ти се видяла с нощи с тях. Да ги намажем с нещо, какво е като детски лагер, сещаш, че се спаста с зъбите за зъби. Кво? С паста за зъби да ги намажем. Какво? О, Боже. Що не? Виж какво царство сън, Чорт. Проебана мисия. Проебана мисия. Идвам да те мажа с паста със сипе. Виж, какво това? Мъжи ме. За сега са 3. Вече почти седмица в къщата момичетата и Боян решиха да се доверят на Ваня за урок по йога. Всичко останало спи. Да бе, чак не мога поверим, че ни станахме по-рано от тях. Как успяват обаче те продължат да спят след всичко, да, което се другото... случва, нали? Но, да. Ние по-скоро щяхме да спим най-много, ама не можем. То, да, това е проблема. Да, между другото. Аз изпа някой път и до 12, ви казвам изобщо. Е, да, ако имате жена. Да. Да. Много интересно наистина как пак поставите, нали? Ние всички ставаме. Да, а те стоят до късно, примерно, да, и са само там от стаята. Ние сме си заспали вече. Де, малко така се разпределиха. Мисля, да, че се надушиха.
Много добре мисля, че се... Да, да, да. Разпределихме. Перфектно. И издишваме. Вдишваме отново. Обтягаме хубаво. Обтягаме напред. Издишваме. Задържаме в позата, но дишаме нормално. Опитайте се да сте с прав гръб. По този начин. Ето го прави, да видиш. Най-сложният вариант на тази поза е ето това. Ао, ма това го мога. Но не се оказвате, че правите всеки до своята ниво, както казах. Обтегне. Аз съм те да те пази. Да ме пазиш? Да. Благодаря. Виждаш ли, що и за мен идва, не за мен не ме гоща сутринта. Да те подпирам. Даже ме подмина такъв. Така ли? Да. Извинявам. Да му помогна ли? Добре, бе, добре се правиш. Всички момичета не са си скрили дупетата с свичери, само Боян. Жалко. Жалко. Ние това искахме, Глян. Е, жалко. Ох, Ванче, Ванче, сложна йога. Ще излезе много секси от тук, май-май. Събуждането започва да става ритуал за продукцията и този път участниците трябваше да чуят най-дразнещия звук на света. Човек. Чезо ли? Да, моля те, запали ми цигарата, аз ще ходя в банята. Те сега са ти скрили запалката тук да на тетрит кот. Моля те, аз ще я върна, виж, че моето постоянно изчезва. А, те са ги взели, човек. Да, бе. Ми да не ме тъмяло, те това се прави. Е, да. Вие няма да ме откажете от цигарите. Ма, ще ви как се запалят. Те си мислят майта правата, бе. Да, аз ще си запалят. Аз ще си запалят. Чакай. Сега ще ви да, аз може да имам още в чантата. Аз се запала на котона. Е, да, аз съм котона си мисля. Ема! Не, не, не. Си прибрали запалки, мислят. Просто като идваха тук Ева, това, Виктория и... Да. Още някои, това са правили. Събирали се на някакви неща. Значи, те мислили му тия? Да, защото Ева легна върху мен. Явно точно като е легнала върху мен, е видяла ето какви запалките ми взел. Да. Ей, кукумявки, въгнете ми запалката. Е, може да има мисия, бе, остави ги. Те ми разгадаха ги, соби. И ми няма. Аз не съм ровила, само така погледна. Аз ти казах, какво съм направили? Кой ще ходи още добавим, защото аз ще влизам да се къпя. Търсих нещо, което го няма. А, те са ги взели и са ги дали на продукцията. Да, бе, искам да изпуша една цигара, защото са ни взели запалките. Айде. Много смешно! Много е готино! Много смешно! Гениални! Ма тя как си ядосала обаче? Ма човек, всеки ден по принцип някой ми взима запалките и сега те са ни взели запалките. За какво са ни взели запалките? Тъпо е. Аз все едно аз на всички да им взема там... Това дето тренират или нещо такова на тия дето тренират.
тях ще им стане тъпо, ако им спрем уредите, нали? Значи, страшни заклети пушачи сме, що вече псуваме трениращите за това, че тренират, а ние, че не може да пушим. Стефани и Стела се вслушаха в изобретателния съвет на Крис да си палят цигарите от котлона. Сега ще става. Чакай, че се пили пак. Според мен няма да става. Ще става, ще става. Само да прибери пръстите. Аз го спрях. Защото аз мисля, че е тук с Релтан като е, какво може да стане. Само че, нали, да. Сефи! А? Както ми просто вече беше много топъл като он е изстава. Чак това няма си падат. Много гадна мисия. Ако е мисия. Какво правите? Ма нещо... Палим си цигарите. Ще отворя. А от кое го палите? От котлона. О, Боже. Ама, взели си им запалките? Вие сте ни взели запалките. Нещо. Добре. Какво стана? Прибрали сте ви запалките ли? Всичките ли запалки? Аз съм сигурен, че Николас има една. Той е банята, между другото той е банята и ние не го питахме него за запалка. Ами той нали вчера ви искара от някъде една, оня ден ти викаш някой ако ми е взел запалката... Той е мъчата, просто той ги взима. Мен не ме вълнува, защото аз не съм пушач. Твоята запалка видя ли? Не, моята няма. Кой ми взе запалката, трябва да го намерим. 100% има мисия, така че давай да видим къде е. И така нататък, но... Така и така запалките продължаваха да изчезват. Разбрали се за запалките? Да. Не, че тази не съм малумен. Случайно. Няма я запалката, значи са ги взели. Те си мислят, че може да... Да, и аз малко. Да се изнервиме по някакъв начин, няма. Това са хумористи. Ма няма да стане. Това са така. Професионални хумористи. Так. Може това на максимум, да. Дупето дай. Бей сега как спре. Аз веднага ги светнах всички, викам отивате и се палите, викам на купона. После няма. Аре, дей. До кога ще чакам? Дай наляво, дай надясно. Човек, 8 сутринта станах тук, измих чаши, съдове. Сам си седях, никой нямаше. Айде, ден! Ще стане, колко време, бе, бате? Ще стане. Аз знам, че ще стане, то няма как да не стане. Крис вече е оставил легендарния си син Анцук и се отпуска в откровения за сънищата си. Сънувах тая вечер една моя бивша приятелка. Така... Коя? Ма как се с коремчето ли беше или беше с коремчето на матрак? Няма да издигам самочувствието. Да си раздвижа матрак. Не, ама иначе за секс ми говореше в интерес на истина. Така ли? Да. Да, и ми каза ми нещо, което аз направо не мога да повярвам. Какво ти каза? А? Бремена ли? Не. Не. Друго. Какво? Кажи да е. Вика ми, ще ходя на работа и до вечера вика направо, вика ще дойда и 25 пъти вика ще те свърша. 25 пъти? Да. Самото число е важно тук, според мен. Вечер, 25. Е, това е нещо. Трябва да внимаваш тази вечер. До кой спиш? Как 25 бе, бъде? Не знам. Това е невъзможно, според мен. Какво значи невъзможно? Аз не знам, до 3 мога да го бъдам, ви кажа честно. След това сам не мога да бъдам. След това съм като гъбка. Не, абсурд. Добър ден. Ето го от нашата стая. Кой липсваше от нашата стая, се чудих. А? Ти трябва да се местиш направо. Чудих се кой липсваше от нашата стая и се появи най-сетне. Запълни всички липси в мен. Чувствам се пълна. Романсът между Крис и Ева е очевиден. Но дали в къщата няма и други хора, които се сближават? Милата ми как танцува сама. Само че вече с друг. Къде беше ти? Никога нямаше време за мен. Някъде другаде не и до мен. Иди вървиш. Ваня. Това правя. Пеят, да. Пилешка се поправят. Супер. Браво. Ми е вова. Просто те нямаше тук.
Къде беше ти? Танца ми с теб го танцувах пак сам. А сега ми се папа салам. Виктория е приела мисията си доста сериозно и продължава да се внедрява измежду пушачите, за да им щипва запалките. Що не седнеш? Не знам. А не, връзка, мога преди 6 години. Права. 6 години? Беше 7 месеца и 7 пъти изневерих. Ама вие сте със преди 6 години 7 пъти си изневерил. А за 6 години? 6 години беше последната връзка, 7 месеца, 7 пъти изневерих. Ама изневяра имаш предвид, примерно... 4 ще стане. Е, когато съм бил, съм бил на 18. А вие от кога сте се? По-скоро. Аз съм изневерявала, ама не на Сандев, а по-скоро с Сандев съм изневерявала. Аааа, на предишното ти гадже. А ти? И ти два. А ти? Е, кака? 7. То не е изневяра, само само. Ама то не се брои това. Но в смисъл? 7 пъти за 7 месеца. Ама са седи и същи човек? Не. Да, не, то това говорим за различни да са. Не, аз бях мала. Виж, къде е Бела? Къде е Бела? Къде е Бела? Кажи, Бела? Бела? Имам 4 дни, ти отнемаш. Аз пак казвам, че ти така просто стрес мен. Аз знае, нали, помолил съм, говорили сме, просто наистина никой не трябва да има до мен. Много е мила. Просто като монтирам, това е един процес, който... Един антфинг и другото е тенис. Да. Значи, като пушиш ли? Не, искам свежите запали. Ние ще си ходим с тия, където са ни рано по-дебеличките дрехи. И тия ще кажат, бата, тия не ги свалиха тия дрехи. Еми, кой иска да кажа, да те е тук? Ти не чуваш и като се върхи по-стана. Запалката ли? Бела! Санде, запалката ми е. Ами той си я взе човека. Иконом? Къде е ни? В иконома е. Къде е понавик трябва? Иконом? А нашите запалки кой ги е взел? Аде? Прибраха ги ходят. Кой? Станахме и в стаята, имахме 5 запалки, сега нямаме нито една. Аз май имам запалка. Сега ще видя. Тебе ли? Аз някой път си нося запалка, ако на някой му трябва. Чак да горим се. Е, сега ще прибегам, тук му да... Е, добре, айте. Мерси много. Моля. Няма да те номинирам от хе-хе-хе. Да, направи услуга на някой, няма. Изолирана от външния свят, Виктория изпитва нужда да направи преглед на печата в G-Rig стаята на инфлуенсерите. Ама дали свършило всичко и вече... Аз наскоро разбрах, че на руснаците им забранено да купуват имоти в ЕС, аз тък му тръгнах да си вихрям. А защо? Защото искат санкции. Не. Това ми е ясно. А защо търсиш тук? Катастрофа. Малкият наследник на голямото семейство. Петъчна доза се цъпил. Как една домашна патица разкри убийство. Това е интересно. Да, това ще се спра ясно. Това, да. О, директни полети от София до остров Крит. Стартират директни редовни полети от София до остров Крит. О, защо тази наша съседка може да се превърне в рай за засегнатите от санкции руски олигарси? Това е за мен. Това не е ли? Къде за мен е рай? Дубай, това е ясно. Малдивите, Турция. Значи, щом аз имам яхта, пътят ми е към Турция. Добре. Така, това са съвсем малко пари за руски олигарси. А, Турция предлага и доста изгодна схема за гражданство чрез инвестиции, която предоставя турски паспорт в рамките на 3 до 4 месеца на всеки, който инвестира най-малко 250 000 долара в недвижими имоти. Аз почакам тук. Ти да, от Турция. 250 000 долара, това, чака да ви е 250 000 долара. В подстрана. Долърс. In euro. 237 000 евро, това точно, да кажем, 120 квадрата апартамент на по 2000 евро. Ама чакай, то там знаеш ли колко е? Дай да видим. Чакай, дай да изберем къде искам апартамента в Турция. Бодрум.
Много е любимо. Намери ли как? И е розова! Е, ти си... Да, вижте, ние с вас се разбрахме, мисля. Слака ми е. Ето. О, сега ще има игра. Не. Ай, мале! Внимай, че те са опасни. Ама са две, не го драска, да. Арчи! Арчи! Ще го драска, ще го драска. Ела, Арчи. Арчи, вкусняшки, ела тук, Арчи! Арчи! Оле, не. Спокойно. Ами не, защото те тръгнаха и той да не тръгне по тях. Можете ли малко да се съберете? Той да не тръгне по тях. Е, нищо, ай. Може да се съберете и той като цар. Айде, едно, не е един. Не е смисъл просто да не ме... А ти си бил и сам? И аз не знам до. Как ти ли си за... Аз пък как? Ти ли си за запалка? Не, аз съм... Не, аз просто... Тук розовата запалка, кой я взе? Аз просто се стегнах много. Не, аз. Колко дай я да е? Ти ли я взе? Не бе човек. Е, хора, стига това не... Розовата запалка. А как е възмила? Значи Вики е взела, сега ще ви запалка. Аз вече знам за какво става. Отдавна. Аз вече знам. Ама аз знам от много, да, аз знам от сутринта в момента, Вики? В който сте одели да ми кажа, че на запалката ми няма. Дали? Не за какво съм я? Еми не знам. Може да имаш мисия. Кой ме прибира? Е, аз не мога да разбера кой ме прибира. Ти си. Аз знам, че си ти. Не съм аз. Ти си. Упусти. Хора, тя Вики, тя не седи, седна там, вземи розовата запалка и влезне. Ето я сега. Не, май не е. А кой е? Ева ме бръкна в джоба. Ето, да, да. Ева ме бръкна в джоба и намери това. Не, не съм аз. Не е тя, не е тя. Добре, не е Вики. А, не. Те си изпаря... Извинявай, Вики. Не знаем, не знаем. От въздуха така си изпаряват запалките. Аз пък как не се усети. Кари, ами съжалявам. Няма проблем, аз съжалявам, че... Ще ти... Вече няма. Да. Ще ти я дам, когато... Се намери. Се намери, да. Когато се намери. Или когато... Когато спа... Тя има кръченца и... То вече няма запалка. То аз само това пуша, аз друго не пуша. Ти ли взимаш запалки? То не ме... Още запалки да знаете. Значи не си ти. Къде са запалките? Къде са запалките? Оливията си запалките. Запалка. Но запалка няма да знаеш. Не, в клас има. Вече няма. Също го казах. Как така? Не ме гледайте мен. Що всички мислите, че аз? Ага, не, аз не мисля. И аз не мисля. За кое? Не, аз вика не мисля. Интуитивно, ама си викам не, бе, как Вики? За какво тя Вики не пуши? Не, за какво да си? Аз вече разбрах, те си имат крака и... Аз си видях как бяга, нали ти казах, да, стопите нагоре. Сигурна. Принципно не е, не е тя, защото тя ни подаваше тук запалката. Да бе, да. Но тя ви е подавала и после останала в нея. Не, аз показах вече джобове всичко. Празни се и джобовете. Докато долу коментират драмата с изчезващите запалки, Ева разпуска в стаята на G-Rigs и се забавлява. Да. Намерихте ли запалка? Не, не. Така, само да кажа, запалката в джоба или ако искаш аз тяна ще кажа. Не, дай ми я на мен. Не, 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 нека в него. Нека в него и ще знаеш, че е в него. Не, нека в мене. Дай ми я. Не, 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 в мене. Не, не, Стефи, не, аз съм за Николас. Николас да седи. Много добре ще я. Не, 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 в Николас да седи. Не, дай ми на мене. Не, не, я давай Николас. Не, дай да я даваш. Пали за добре. Някой има мисля тук да взима запалките от нас. Да. Да, именно затова искам да я взема и да не я дам на никой. Да, тя е много стрикна. Ако е тя? Не, не е тя, със сигурност, тя е много стрикна. Ай, дай ми я. Няма защо. Имам предвид по-добре да никой не я давай, служи я някъде примерно на едно място да се стои. Не, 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 да знаем къде и това е. Не, дай ми я на мен. Не, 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 дай ми я. Добре, дай си спорай хора, ако целта на мислите да сме без запалки и да ни върнат. Оставете я на масата. Я я остави на масата и ще си палим от котлон. Ама и котлон няма вече. Котлон избегна. Ще малко отиваме и печката няма. А реално мисля... Ама няма мисия, хора. Няма. Са горе си се подиграва. Няма, няма. Са горе си се подиграва. Виктор обаче не забавя в пичета на такова. Не сме да погледна. Виждаме, че я гледам и не сме в пичета, ама погледна, не знам. А да, а Виктор днес тук се навърта около масата. Да, нещо. Да, да, да. Не ми трябва да заплакам, че да. Не ми да заплакам. Да, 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 ама мисия някак.
Кой не е запал? Вие намерите. Е, да, смисъл. Къде намерите? Как се... Имаш ли още? Сигурно може да има. Ма не в яките. И сега гледаш Виктория ти е прерове с чешта яките. Ти е горе дете. Имам, аз имам на ново места, да пръснете. Но аз съм купана на чешта пет. Не, ти ще не вземеш. Не, не. Аз ще я паза, обещам ти, че ще я върна. Аз ще я паза, дай ми я. До вечера ще я върна. Виж какво, ти си намери какво запалка. Няма. Виж, дай ми. Виж, докато има запалки из къщата, сме окей, така да. Тука сме. Стефания, дай ми запалка. Няма ти да запалката. Дай ми запалка. Оти си извади от куфара, имаш 4 запалки. Оти си извади от куфара. Ми я дай. Защото си ядосвам. Писна ми да ходя да търся запалки горе. Оказа се доста по-трудно, отколкото очаквах. Аз мислех, че не са толкова много запалки, но те постоянно ги вадят и вадят от всякъде. Аз вече и те усетиха, че те изчезват и започнаха да ги махнат по джобове, да носят в ръцете. В момента знам, че има 2 запалки. Но едната е в Николас, другата е в Стефи и двата ги пазят и един от друг ги пазят дори. Така че въобще не знам как ще ги взема. Пазиш ли? Пазя я, не виж как я стискам направо, тя е потна. Тя е потна вече вече. Как е възможност така да изчезва? Мисъл, нито една. Мисъл, а ние имаме много. А ние имаме много запалки. Усетила, че вече я подозират. Виктория забавя малко темпото, а Стефани и залага капан, за да я разобличи. 500 000 души население. Колкото малко по-голям от Варна се. По българско сравнение. Твоя град. Ти откъде беше? Чебоксар. Чебоксар. Аха, ще си качи да си сложа камерата си заради. Ще я стил. Дай готова. Кажи, Оливия. Пипио! Не, чакам обяда. Значи и глад лежи в тебе. Yes. Гладуваме. Глава. Добре, до къде стигна това? Стефи остави заплаката на масата и после отида на пътеката, което никога не се е случвало. И аз тогава разбрах, че със сигурност ще дебне мен, за да разбере, че точно аз съм човека, който ги взима. Тогава ти разрешаваме да въведеш един съучастник. В мисията да ти помогне, да му споделиш, за да ти помогне, да вземе другите запалки. Две запалки. И само. Стефи, попърс. Попърс. Кажи ли запалката? Карваме ли си попърс? Бомба лун. Запалия човек. Забравя ли запалката, бе? Значи, който попърса. Защото видях, че си празни ръцете. Забавя, нали? Всякаква видя, че ръцете си празни. Абе, тази запалка пак изчезна. Запалката пак изчезна. Не може. То никой не остана, освен вас, двете там. Вие я намерихте ли? Ебе, ти... Аз по едно време заложих капана на Виктория, обаче тя нещо не се върна или... Но така се направи на не толкова изгустирано. Не знам. О, Стефи! Ко правиш, бе? Къде е запалката? Стъпвам се! Тук е. Къде? Да. Много хвали сега. Ама то ти тогава сега да говориш или... Ама ти го каза на Ева преди малкото. Смека, трябва да им откраднем останалите запалки. Така ли? Добре. Добре. Къде е съдът? Една в Николас, златната, другата Шилда е в Стефи. Аз крак вече повече, но вече ми разрешах последен час да си взема съобщник. Добре, супер. 24 в Стефи и в Евнеклас. А ти откъде искаш Шилда? О, да. Просто спитвам на жито прегръсно за някога. Нали? Да, бе, човек има нещо сладко в теб. Да. Мерси. Много сладко е това. Много красив. Крипи. Що хоча да умея? Преди малко тарикатка беше, сега е крипи. Не си дойде така седна, никой не седнал, да бе сега седна. Ами, днеска имаш много хубав парфюм. Честно ли? Да. Ти с 20 си до мен? Аз съм слушал дете. Какво става вече? Това ми прилича вече като на вчера. Ще да седна между вас.
Липсата на запалки сякаш наранява най-много Стела и тя не спира да се оплаква. Или някой го прави, защото е мисия, или някой го прави нарочно. Ако е нарочно, ще е много тъпо. Имаше си... Ще го Превърна скандал и ще има рейтинг. И представи се така... Мисли позитивно. Е, да, да напъхате, че ще започне някой чантата и да бъде набедят. Аз ще кажа така, ама... Представете ли си това? Ще ми правят мръсно да без, запалки, без да мисли и аз ще правя мръсно. Е така, представи примерно си... ще скрием кучетата, ако е Вики, аз ще изкрия кучето. Е, такива неща ще правя. Не, не, представи си, че нарочно правят продукцията. Тя ще припадне на първия час, ако няма. Нека припада, бе, аз как тук... Си търса варианти да си палят цигари. Между другото, къде е кучето? Не знам. Чакай, че аз си ям. Аз не тигам кучета. Ето го, ето го. Колко ти ми каза, че Ева и Вики са влизали в стаята, нали? Аз влизах, ама ти спиш много най-дълбоко. Да, аз не съм чула тия кучета. Даже по-скоро тя взе моята запалка, но за другите не знам кой ги е взел. Аз ти ама легна... Вики, влизали в нашата стая. Ма изобщо не е с такава цел. Аз легнах върху тебе. Не е влизала в стаята, хора. За първи път днес. Вие какво правите в нашата стая? По принцип тя е малко по-дейна и сутринта каза, айде да отидем да им, да им сложим паста за зъби, докато спят. Обаче ти се събуди пръв и после и ти, и тя нещо ти дигна одялото. Ти беше паднала. Ай, има ли паста за зъби в ръката? Не, разбира се. Абе, айде бе, моля ти. Ти... Ама аз не съм дошла с тази цел. Ти не си дошла, ама тя Вики е първо. Аз знам. Аз си усетих Вики първо, че никога не седи тук при нас да си говори. По принцип, моята запалка тя я взе, защото тя легна върху мен. Моята запалка беше на място, на което не може да я вземе друга, защото трябва да се пресегне. После ходи да дебне Симона с твоята запалка. Симона. Да. Стефи. Ох, одеве пак ги казах Симони. Симона. Стефи. Вижте, запалка. На боя трябва да изчаша му налево. Казвам. Да, трябваше. Показвам. Стефи, тази запалка. На кой показваш? Чакай, че правя една стратегия. Ето, това ми е запалката и ще я пазвам. И не я пускам. С зъби, да, с зъби и ногти вече следа кой откъде взима, всичко изчезна вчера, аз имах 300. Не 30, но имах поне 15-20 палки. Стратегия никаква нямаме, аз се опитах да ги открадна на няколко пъти, но мисля, че Стефи яко ме подозира вече. Подхилва ми се нещо тук. Ти ли ще ти ги взимаш странно, не. Не, и набеждавам аз грешен човек. Нали? Не, мама, аз май набеждавам грешен човек. Ти какво мислиш, че? Аз ли? На Виктория. И аз мисля, че е тя. Ама аз май съм с други впечатления вече. Дали? Да. Принципно са на партия някой човека да знаете. Боян. Боян беше в кухнята човек, той там не е мръднал. Няколко човека са на партия, да знаете. Като кажат, този ще разберете. Аз викам на Ева, ако е Виктория, ще изема кучето и ще го скрия. Тя вика, ако го няма един чаш, ще откачи. Викам и аз какво? Ама им запалките, като ми ги няма. Не беше го качиме горе в дрешника, ще му сложа водичка и ядене и да седи там. И Виктория никога не ни е влизала в стаята и казала на Ева да ходят да се паста за обвиняваш... Да, защото е тя. Ще видиш после. Другия вариант е ти да имаш нещо с нея. Евча, яла тук при нас малко. И аз викам, имахте ли паста за зъби в ръцете? Тя вика не. Тя пак не иска да си говори с нас, а? Оливия! Ти сама искаше там, а? Здравей! Водата си взех малък. Ти за тали така странно ме гледаш, Стефи? Стефи, какво пак е ти? Да, тя затова ме гледа цял ден толкова странно. Аз тук се ядосвам, че някой ми е взел клипарите. Не знам кой гледам странно и кой не, обаче ако не си получа клипарите до няколко минути... Ама клипарите ли ти ги няма? Да, аз знам какво ти няма. А къде сте били? Къде сте били клипарите? Навсякъде. А ние четири гледа казваше и тя ги няма. И тях ли ги няма? Не, те си там. Кво е клипари първо? Не, няма значение, аз искам моите си клипари. Не бе хора. Значи, вижте, ако е мисия, окей. Обаче, ако не е мисия, да ми се правят тук на интернет. Да, ма, нали се срещате, че никой не краде, дори някой просто да ги е скрил, ще се разбере и толкова. Ами дама, защо го прави? Запалката ми я нямаше. След това слезнах долу да търся запалка, нямаше. Питах другите пушачи за запалката и също нямаха. И според мен някой не взима запалките. Не знам дали е мисия или е нарочно, но е тъпо, ако не е мисля да ни взимат запалките. Спокойно е Оливия. Тук. Ето. Ела как? Ела да те държа, защото майка ти се притеснява. Няма. За сега е тук. Постепенно.
Постепенно всички инфлуенсъри започват да подозират друг за мисията с запалките. Дали тайните агенти, крадци на запалки, местни джигити ще се справят с мисията, ще разберем в края на епизода, а сега е време за гост-звездата на този епизод. Участниците ще въртат колелото на късмета и ще имат възможността да спечелят някой друг кредит. Но преди да видим кой е госта и какво ще спечелят, напомням ви да харесате, да коментирате и да споделите този епизод. Нека видим! Здравейте, драги инфлуенсъри! Здравейте! Как сте? Много добре! Изключително се радваме. Какво е това пред вас? Това е нашето инфлуколело. Както знаете, всичко вкъща се казва инфлу нещо. Инфлу басейн, инфлу колело, инфлу къща, инфлу камери. А кой ми взе инфлу за палките? Инфлу за палките, не знам. Обяснявам набързо правилата. Въртите, когато бъдете извикани, въртите колелото. Пада ви се да кажем нещо отрицателно. За да се спасите от отрицателната проба от 100 кредита, трябва да отговорите на въпрос, който ви бъде зададен правилно. Ако не отговорите, имате глоба. Ако ви се пада нещо положително, за да вземете бонуса, трябва да говорите правилно на въпроса. Ако не говорите правилно, не взимате, но не ви се взима и на вас нищо. Тоест е 0-0. Всеки от вас ще мине два пъти, като бъде извикан от нашия водещ. Мъци! Хайде, мъци! Много топло посрещане, чувствам се като Нуб Шопов. Изглеждаш по-пълничък онлайн. Само да кажа... Вече не съм. Значи, започваме с Аниста. Тя отпадна. Знам. Добре, добре, айде, нека... Това беше тъпо, Мартине. Има да се грижи за дете. Ти имаш ли? Не, нямам, защото сам били 3 години не ми направи. Ами, нека започнем от Крис, от ляво надясно. Какво става? Супер е. Кое? Всичко. А, върта. Айде бутилка алкохол! Би трябвало, ревно е. Това ли най-много искате бутилка алкохол? Чакай! Дай нагоре, а така. Спри тука, бе. Не, там. Проблемче! Нали знаеш, че много ще те мразят, ако не говориш? Ами знам, ама. Не много, супер много. И аз ще ги мразя после, тях и готово. Запознат ли си с YouTube, защото не сме свикнали да те гледаме там? Бего. Яко. Кой е най-големият YouTube канал в света? Аз знам гейм. И аз го знам. Не. Искаш и жокер? Да. Не е български. Да, бе! Това е изненада. Ами ще рискувам с мистер Бист. Не. Всъщност е ти си Рис. И вие губите 50 кредита е, заради нищо! Тебе. Е, нищо! Той е много глупи. Може да благодарите на него. Ще въртиш ли? В смисъл колелото. Давай, Ева! А къде е Теди? Мъци, що не доведе Теди? Аз не съм организатор с мен. Само ми плащат да задавам въпроси. Така, дай. така. Дай! Какво мислиш, че ще се падне? Но, е твърде еротично става. Не! Зеленото е! Не! Ти, приятел! Зеленото е, дразено! Но? Трябва да отговориш на въпрос, за да спечелите бутилката алкохол. Добре ли си по математика? Не, моля те, смени. Значи математика. Ако дадеш 20% бакшиш на сума от 15 лева, то колко ще бъде бакшишът? Има отговор, има ако искаш, ще те остава да... Три варианта, или? Еми 4, ако искаш 3 ще дам. Отговор А, 1,50. Отговор Б, 2 лева. Отговор В, 3 лева. И отговор Г, 10 000 лева. На практика си. Ева, само помисли много внимателно. Много е лесно. Не я разсейвайте. Баце, не я разсейвайте с тази сексуалност. 2 лева? Не. Опасявам се, че верният отговор е 3 лева, така че няма да пиете за сега. И права... Никога не пих. Добре. Чай, че ми стана горещо. А, приближава бутилката алкохол. Браво, Сандев! Браво, Сандев! Кой е най-гледания клип на Мъци? Отговор А. Аз знам отговора. Добре, можеш ли да го кажеш? Кажи ги отговорите.
Ей, добре. Отговор А. Пародия на Деспасито. Отговор Б. Изпит за шофьорска книжка. И отговор В. Цеца трепни. Пародия. Нека си помислиме, коя е по-популярната песен от двете? Ами не знам, реално и двете са много популярни, но да кажем, че... Какви хора сте събрали тук? Пародия на Деспасито. Да! Браво, Сайка, браво! Майко мило! Много добре, беше приятно. Дай да те изборвам. Кое е най-гледното видео в света? Има няма ли АБВ? Не е българско, но е свързано с деца. А, Baby Shark to Tudoru. Точно това! Да! Честито! Благодаря. Само да така, така. Честито. Браво! В смисъл, браво, той нищо не печели, но добре. Давай, Стелчо, ти си. Ей, браво. В каква форма е пътният знак стоп? Как така? В какъв смисъл? Има и отговор. Добре, окей. Четириъгълник, отговор Б. Шестъгълник, отговор В. Осмъгълник, отговор Г. Десетъгълник. Шестъгълник. Не. Как не? Осмъгълник. Нищо, браво! Съжалявам. Не им обръщаш внимание, защото не спираш на тях. Браво! Така. Къде се намира морето на спокойствието? Отговор А. На Марс. Отговор Б. На Луната. И отговор В. На Юпитър. На Марс. Не, на Луната. Благодаря. Не губим нищо! Как може това да не го знаеш? Губите възможността да се напиете. Много гадно. Но колко е дълго най-дългото видео в YouTube? Отговор А. 600 часа. Отговор Б. 234 часа и 57 минути. Отговор В. 406 часа и 23 минути. И отговор Г. 596 часа и 30 минути. Кой го измисли сега? Б. Не, Г. 596 часа и 30 минути. Браво, нищо, Карис, колко идея. Но... нищо, вие знаете, че сте тук да страдате. Хубаво, на хубаво! Минус 30 минути. Това за, само за един ден ли? Или за всички дни? Къде се намират 7-те Рилски езера? Ами, посока са Прима Баня. Горе там, чакайте от Нарила, къде е? До Рилски манастир? Браво, Вики! Майко мила! Чудесно, ще имаш телефон! Не очаквах! Браво! Трети опит! Бутилка алкохол, така, трети опит може да е за щастие. На колко години загива Христо Ботев? Отговор А 28, отговор Б 34, отговор В 26 и отговор Г 31. Знам, че е млад, въпросът е, че кое от двете 26 и 28? 26. 28. Да, съжалявам. Нищо. Много гадно. Нищо, има шанса да спасиш отбор, който така или иначе се справя много зле. Да, ми то ясно то. Но може да блеснеш. Кой е изобразен на банкнотата от 10 лева? Е, уби ме. Отговор А. Петър Берон. Отговор Б. Иван Милев. Отговор В. Стефан. И отговор Г. Стамбулов Христо Ботев. Така моля? Беше написано. Моля? Така са го написали. Какво да направим? Имам си договор. Ей, този отговор е... невалиден. Моля? Невалиден. Стамбулов Христо Ботев. Нека кажем, че е просто Христо Ботев, така да го приемем. А отговор В да е Стефан Стамбулов, отговор Б Иван Милев и отговор А Петър Берон. Стефан Стамбулов. Опасявам се, че не. Добре, да. Какво? Не. Ще се при отбора. Минус... А това куче тук ли си беше? Добре. Добре. Имаш шанса да занулиш всичко, защото сега сте на минус 50. Кой от присъстващите участници има най-много последователи в Инстаграм? Е, това там са, може да ги видиш, обърни се хубаво, огледай ги. Стела? Да. Да! Стела! Честито. И така може. Не е лошо. Как е истинското име на
Мъци. Мартин. Да! Браво! Чудесно, браво! Защо ти се при отбора? Добре! Браво, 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 чудесно! Колко грама тежи душата на човек? Душата на човек тежи 7 грама, ако не се лъжа. Ако не се лъжа, но няма да отговоря още. Казаха ми слушалката, че съжаляват, вече си дал грешен отговор. Аз казах ако не се лъжа. И продължавам да разсъждавам. 21. Аз мъчих се да се сета за филма. Ти харесваш ли си някой в къщата? Моля? Харесваш ли си някой в къщата? Всички ги харесвам. Сексуално? Сексуално за жените само. Що? Не, ми, защото... Защо го уточни? Харесвам жените. Защо го уточни? Имала нужда? Колко е стойността на числото пи? 3,14. Браво! Чудесно, браво! По-малкото зло. Кой от предаването има рожден ден на 27 май? Отговор А. Павел Колев. Отговор Б. Ицака. Отговор В. Това момче за тебе. Отговор Г. Тат Столбна. Значи един от двама. Защо? Кай же? Стефи. Не. Абе, Сандър, бе! Ти сериозно ли? Ти сериозно ли? Не, ще разбира се. Той си ги измисли последните два, да, ама нищо, нищо. А, добре, добре, чудесно. Кое е следващото число от, от прогресията на Фибоничи? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Я пак я кажи. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Имаш ли 2 след едното? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. А 3 имаше ли? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Помниш ли, че имаше афера с Ева едно време? Аз мисля, че тя имаше с мен, аз бях непълнолетен. И не е само едно време. Де факто беше на 12, което прави дори малолетен. Да, следващото е 21. Да! Идеално! Браво! Просто събираш последните две. Струваше си. Е, гушния поне, тя те вдъхнови. Чух, че си имала нещо с боя. Това е възможно най-лошото. Коя е столицата на Монако? Не е толкова сложен, колкото звучи. Има ли отговори? Има един, верния. 15 секунди. Не. И после ще паднат бомби. Кажи нещо. Хора, тихо! Коя е столицата на Бразилия? Не, защо смените въпроса? Не сме, е край, край. Той казаха ни край. Много. Столицата на Монако е Монако. Какви са имената на кучетата, които живеят в къщата? Бела, Арчи и Оливия. Браво! Чудесно! Аз днес какво разправя. Еми, браво сте ли? А той? Добре, чудесно. Има шанса да спечелиш 100 точки за отбора. Кое е най-гледаното видео в канала на Павел Колев и Ицака? Има варианти. Отговор А. Нямам време за проблеми. Това са песни, между другото. Отговор Б. Животът е игра. И отговор В. Песента Чао Адиос. Само втората, така че я залагам на нея. Животът е игра. Верно отбор. Чудесно. Извинявам се, че се образовам. Колко процента от кръвта е вода? Отговор А. 20. Отговор Б. 59. Отговор В. 78. И отговор Г. 88. В? Да. Да, да, да. Това въпрос не е много подходящ за тебе, защото... да видим. Каква е средната възраст на българското население? 46 години, 43 години или 40 години? Мале, то е много малко. Окей, нека да е 43. 40. Да, бе, още по-малко. 40? Да. Някой ще да го познае. Аз ще да кажа 60 и нещо. По-към 60. Okay. Аз по-скоро мислех, че сме към 60. Това греши. Като няма хляб да ядат пасти е фраза преписвана на Мария Антуанета, продуцентите на къщата на инфлуенсърите, Елизабет, Маргарет Тачър и крал Луи 16. Знаеш ли кои са продуцентите първо?
на къщата. А, е това момче там и има горе още. Мисля, че отговора. Да. Браво, браво! Уау, между колко другото... импозиращо тук, толкова близо. Аре, бе! Колко? По принцип ти харесва. С колко статични камери снима продукцията? Продукцията е с главна буква. Какво самочувствие? Отговор А 20, отговор Б 28, отговор В 76 и отговор Г 67. 15 секунди ми казват слушалката. 28. Да, верно го. Браво! Кой беше последният участник влязъл в къщата? Стефи. Верен отговор, това ми го каза, че в слушалката. Бутилка! Бутилка! Той ли бутилка, аре? Кое от изброените е част от 7-те чудеса на света на древния свят? Отговор А. Великата китайска стена. Отговор Б. Храма на Артемида. Отговор В. Стоунхендж. И отговор Г. Наклонената кула в Пиза. Великата китайска стена. Не, храма на Артемида. Съжалявам, но нищо. Важното е, че ще седиш без телефон 30 минути. Казаха ми току-що въпрос за слушалката. Реших, че може да е много лесно, ама знае ли се. Как е името на българина, който спечели Оскар? Мария Бакалова. Как е името на българина, който спечели Оскар? Българина? Пак няма да мога да се сета за него. Всеки момент ще дойде отгоре. Пак сме. Е, оттам по средата. Виждаш малко туристо. Като там има основно листа. Да. Край, Димитър Маринов. Нужната книга ли беше това? Съжалявам. Гринбук? Значи, какъв е крайният резултат от мисията? Вие печелите 250 кредита. Честито! Но лошата новина е, че всички вие губите 30 минути от времето ви за ползване на телефон. Да, няма проблем. Така че това беше от мен. Благодарим ти, Макси! Няма защо. Надявам се тези 250 кредита да ви помогнат. След играта с Маци, Крис, обул отново от долнището на синия анцук, подхваща темата от изминалите епизоди за това какво е да си умен. Абе, това с столици с такова е малко тегаво, защото ти просто трябва да си седнал да си ги научил, е така, защото си решил, че ще ги научиш. Е, не за Европа е добре да ги знаеш, да. Смисъл... Пак са най-малко. Не за света, но Европа е по-големите държави. Примерно на Белгия коя е? На Белгия е Брюксел, ама това е лесно. На Беларус коя е? Еми, айде да кажи. Беларус. Минск. Минск. Да. И дай да слезаме долу да видиш колко хора го знаят. Аз не съм... Аз, смисъл, като ми кажеш Минск, се сещам, че е то, ама ако ме питаш, няма да ти го кажа. На Швеция? На Швеция е Стокхолм. Берн е на Швейцария. Финландия? На Холандия. Финландия? На Финландия. Осло? Осло. Не, Осло е Норвей. Норвегия. Дъблин е на Финландия, мисля. Ето, виждаш ли? Мисията на Виктория и Ева се оказва доста изнервяща за Николас и неговото лично пространство. И той не издържа на напрежението. Някой ми е бръкнал в чантата. Ако някой ми е бръкнал в чантата, бате да умре от рак. На тези сутринта си ти бъркал в чантата. Ако някой ми е бъркал в чантата, да умре от рак. Да умре, бате. И той и целото му семейство, бат. Ако някой с мен ми бърка в чантата, често ти кажа. Мисля, ако разбера, бата ще го потроши този човек. Ако разбера някой, че ми бърка в чантата, ще направя от скандал и ще го ритам по главата. Ще го ритам по главата, канц. Мисля, някой мисля да остава на масата запалка, окей. Някой ми бърка в чантата. Това няма как да се случи просто. Аз се прибрах наистина. Значи наистина, който ме бърка в чанта, бата му пожелавам много тежка смърт. Често така. Ако разбера който ме бърка в чанта, ще му кажа да се търси товчето. Наистина. Ако някой е познава да ме бърка в чанта, мале... Какво ще стане? Ма някой ми бърка в чаната, това не е ли скандално? Ами беше, преди да започнем играта с златна сапалка, чаната си ги оставих на дивана, тук на балкона. Мене ме попитаха в клюкарника, златната запалка как така изведнъж според теб се появи в хола и Стел я намери? Това ми беше въпросът. Аз знаеш какво им казах, че може би Виктория ги взима, ги крие, ги слага някъде да ги намираме. Аз също така казах. Да
Наближавайки номинациите, Крис става откровен и признава грешките, които е допуснал през седмицата. Аз между другото наистина понякога, наистина аз усещам, че по някой път вече ставам досаден и то обаче не се слуша от старанието си просто да се опитам да поговоря с някакви хора, които не сме си говорили, разбираш ли? Ай да си говоря с някой, пак искаш да си говориш с някой. Значи това е отделно с хората, с които си говорим, ние си говорим така ли иначе. Разбирам какво искаш да кажеш. Аз пък в началото имах едни впечатления за едни хора. Тук вчера, днеска, оня ден, така си, така да е мнения за едни хора, пък тук от два дена, така съм си пък променила мнението за тези хора. Стела, значи казах на всички, извинявам се, имах мисия. Аз не говоря, изобщо ти не влизаш в това число. Колко ти изобщо не влизаш в това число, даже никой от вас не влиза тук в това число. Аз същото мога да го кажа абсолютно. Наранен от липсата на шоколад, Крис отмъсти като на лапа голямо парче сирене. Питам, бе, искам малко да си гребна. Гребни сега, аз няма да го... Ама то... Гребка е, ме куче, гребка. Това е го всичкото. Слайва всичкото, поне да е вкусна. Може да оставим 50 грама сирене. Добре, ти си. За да се правим на пестелина. Поне да е вкусно. Според мен го настъгли. Ма какво изчезни? За да може. Не. Не после да кажа. Ти да я направиш? Не, просто съветвам. Да не каже после някой, ама аз имах по-малко сирене. Да. Не, тук малко водичка трябва да спрочи. Добре, направи я ти тогава. Ма няма нужда. Няма. И леко ще се късат, колите са много зле. Ама дразни ме, аз много мраза, като мърса някой да ми казва това, така, онова, така. Ами като е така, ела да ти да го направиш. Изяви желание, аз просто ти помагам. Ма не искам да ми помагаш. Не и помагай да не стане мяло. А дали някои хора са прости или... Аз така почвам да си мисля вече. Ами? Не, то е ясно, че някои хора просто имат малко повече, нали? А къл от други, ама то е прекалено малко. Не казвам са имена и такова, просто чак съм малко шокиран. Вече в късния следобед инфлуенсърите продължават да развиват различни теории на конспирация за запалките. Ама междуто Виктория ходеше след мене по едно... Мисля, както снимка Виктория, горе бе. И само по едно време почна да вика Николас, Николас, есе, какво ме търси мене, есе. Човек, тя кога е седела Вики тук с нас или не е влизала в стаята? Според мене Вики е човек, който ако някоя напада и не е тя, тя ще се защити. И даже ще ми се ядоса и ще каже, седеш се там по нейния си начин. Всъщност, да. А тя милата мълчи, вика, не, не, чакай, не, не. И повече нищо не каза. И само е така ме гледа с бялото на очите. Сега ще видите как ще дойде, като няма нещо в потопната слушалка или нещо такова. И ще каза сега, че има в мен две запалки, бате, и ще дойде. Тук ще цъпне, ми ги... Знаеш как ми ги търси? И аз нарочно е така хубаво. Ма то, нали имаш още една запалка в Стефи? Да, изчезна. Изчезна запалката, да. Снимаха клип горе. Четиримата, Стефи я остави нарочно, това е уж да следиме кой ще я вземе и изчезна. И пак не видяхте кой? Виктория бе кога? Не, не видяхме кой. Стефи ми вика, отиди додолу, направи това и се връщаме запалката на няма. Какво чек са? Направи додолу, направи. Нещо би казал, отиде додолу, нали? А, тя дойде и защитава Виктория, вика, ти какво нападаш, Вики? Вика, значи си ти. Кучки! Язикам, Стефи, обиждаш ме. Тя вика ти си. Викам, Стефи, как може да... Значи тя е. Те двете са. Да. Разкрихме ги кучките. Парти. Е, това добре ли? Не, бе, не ме интересува, бе. Не ме интересува. Добре ли, не е ли добре? Е, това добре. Някой ми бъкне в гащите вече. И сакът не ядем другата седмица. Е, тук... Дай ме, моля си, трябва ми само за малко. Абе, ти имаш тебе. Не, трябва ми тази. Абе, чакай, тази точно сега не. Никога си дадем с палката. Защо? Не може. Абе, човек, имам мисия. Дай ми с палката. Имам мисия. Да запаза една запалка. С черни, с рози. Ние мисията. С тръботини. Дай ми тази. Аз имам още. Нищо ето да ми нехаш имаш още. Еми именно, аз имам две, ти имаш и ти две вече. Аз не ти подарил, ти изгуби една. После и с тръботинките. Не съм я загубила, аз знам къде е. Знаеш къде е? Къде е?
А къде е другата? Ще кажа, ако ме е другата? Ще кажа, ако ме е другата? Ау! Сокерес, мама, сам си шеф на душата ми, екип! Аха, гласи хиена, там няма нищо, ма. Няма значение, дай ми запалката. Аз съм мъд. Гласе! Да? Дай ми запалката. Представи да ми се караш, едно съм ти взел зайчето. Да, това ми е колекцията. Ма, аз сега не съм извадил една запалка, която трефи да не е казвала, че това е нейната запалка. Не е вярно. Ама ти с къде постоянно намираш запалки? Ти само имаш клипарите. Ама аз съм ги направил тези запалки. Аз ти ги взимаш. Защо ги взимаш на момичето? Виж, че се ядосва. Дай си ги. Абе, Ева. Да, ми Ева. Ама защо винаги имаш в теб? Дай ми я. Интересно. А ти доста си наблюдателна. Дай ми я. Тази лисица. Как влиза? Лисичке. Какво правим? В домашняме, че нямате с какво си палите цигарите ви. Дай ми да се палим. И ви давам последната ми, която знам, че ще изчезне. Аз не ти искам, най-вероятно ще изчезне. Благодаря сте! Вие сте много забавни. Вие сте като тризначките от Big Brother. Дай ми пръстените, дай ми запалката, дай ми тека са ти пръстените. Много се забавни, че бе. Оф, или още малко да си поиграем. Ами това е дай на Виктория. Слушай сега, аз имам мисия да ти помагам да събираш запалките и да ги криеме заедно. Трябва да направим, разбираш ли? И няма проблем да я споделя с тебе, това е тая мисия. Остави ги на вас. Стой! Оливия паде! Оливия пас! Братата ми! Върви, търси! Къде? Метна ли? Казвате си микрофоните? Цинците, защото... Искам да си... Аз имам пирсинг. Пирсинг? Да, и тя иска да ми покажа да не са приходящи. Ето, виж го. А може ли въпрос? Защо го правите на стълба? Защото тук няма камера. Аз съм ви камера. Не, трябва да ми покажа къде са и аз да слагам. Хубаво слух. Много, да. Винаги с бутилка в ръка. Или така ви гледаш, защото винаги съм с бутилка в ръка. В моето легло. Моите мисли, моето легло, си само ти, Арзайо! Ти си я като... Зайци, 8 часа да хапнем. Добре, добре. Дали породено от утрешните номинации? Вечерята е приготвена много прилежно, като в менюто има баница с късмети, специално направена от Стела и спагети от Крис.
Веднага след вечеря дойде време и за изненадата от продукцията. Добре дошли на нашия ежеседмичен, как се казва? Мистери бокс. Мистери бокс. Срещу едни никакви за вас 100 кредита, ви даваме кутията и съдържанието в нея. Сделка или не? Е да няма чакайте, чорапи. Чакайте. Може да има чорапи, може да има мишки. Хора, може ли преди да се съгласим да вдигнем? Не, 100% ще е ядене. Чакай сега. Може ли да вдигна кутията да видя? Не. Кой е за? Който е за, си вдигна ръка. Е, имаме мнозинство. Отварям пред вас. Не, не, тежко е. Тежичко е. Е, вие верно ли се радвате, че имате една бутилка от 100 кредита, човек? Ами тя толкова струва. Ама има още. Ама има още вътре. Да, но да има венцока. Как ме прецакахте? А условието е, че трябва да я изпиете за половин час. Стоп! Отивам! Чакай! А какво стане, ако не я изпият за половин час? Взимаме! Колкото останаме, взимаме. Мара, как се отрежат? Това не го взимаме! Това са запалките! А, може да е добро! Кое да е добро, виж как го носи! Май кажи! Това е леко! Да, това е леко, хора! Или са запалките, или може да има още нещо, което искаме. Една дъвка. Аз мисля, че това е кредита. Чакай, колко кредита? Кой е за отваряне на кутията? 3, 4, 5, 6. Нямаме му мнозинство. Знаете, че не са сладко. Отваряме ли кутията? 3. 4, 5, 6. Дигаш ли? 7. И мнозинство. Вариме, да, в смисъл, вие постоянно казвате, че искате повече време с телефоните. Буквално. И ние решихме, че вече е време да вземем един телефон, който да го ползвате постоянно за цял ден. Заповядайте. Много благодаря. Работи, трябва да. Айде, чао! Лека вечер! Меме е типа за телефон. Дето не го гласува. Нали? Сърце. Общо ето за всичко ме е тъпо. Аз си мисля, че ще няма да окей. Добре, чакам. Нищо? И аз ще убира. Значи другия път планетите са гадове, третата кутия винаги не е окей. Видяхте ли? Нищо. И ти ги даде, да? Аз съм представила, оставила съм на едно място, ако тя си ги намерила, значи тя ги намерила. Показа много запалки, да? Значи тя ги намерила. Цялата и шапка е пълна. Така че мисията ти да ни помага? Не. Еми пак, може да? Не успешно. Не, аз скоро не вярвам да успешно. Вече няма ден, в който Крис да не е подхванал въпроса на съществуването му, а именно изядения шоколад. А не можеш ли вместо да изядете шоколадите да си бихме взели алкохол? По същата логика. Моля, какво? От шоколадите аз ядах ли? Да си ял. Да си ял, това значи ние на състезание ли сме? Абсолютно всеки яде от тия шоколади. Не. Иначе хапнах също от шоколада едно квадратче от реда. Почти му усетих вкуса. Добре. Аз не ям. Ама ти не ядеш шоколад. Той също не ям. Не, защо не си ял? Защо не си? По същата логика. Нещо изяждам. Той се оказва, че всички сме били изяли шоколада, само на него не сме оставили, разбираш ли? Абсолютно така беше. Ама, по едно рече сме си взели. Никой не ходи да брои. Сега Крис дали си взе? Добре, тогава аз всеки като нещо ми се яде, ще ям по колкото ми се яде и за вас ако остане. Ние няма да направим така. Тъпи шоколади една седмица. Защото не говориш с правилните хора. Ние сме взели по едно рече шоколад, човек. Аз не казвам на вас, а казвам защото вие говорите за сладко. Ама постоянно присъстваме на точно тия подмятания от твоя страна. Не би не си бил ял това, не си бил ял това, ми да си ял. Някой да ти е дръпнал чинията отпред тебе. Разбрахме се.
Той го взима като това, че сега той ще яде от всичко по много или... Имам чувство, че се опитваш да се скараш някаква жертва, човек всеки път за тебе не е било останало. Не, аз си я изкарвам жертва, ама всеки иска по нещо ми. Аз искам да хора. Не, аз искам. Ама става въпрос, че винаги се приоритизира алкохола. При положение, че половината къща не пие. И няма лошо да има алкохол. Няма лошо да има алкохол. Айде, двама-трима човека да не съм видял да не пият. Въпросът е да се раздели по някакъв начин, да има и сладко, и алкохол. Именно. Защото те, които пият алкохол, едат и сладко, но те, които едат сладко, не пият и алкохол. Сега говорихме съвсем друго. Сега говорихме, щом ще си взели пиене, ние ще си вземем сладко и няма да си купим алкохол. Това... И ние говорим, ние пръскаме кредити за алкохол при положението. Добре, значи ние изпихме мъжете и виното и всичко изпихме ние, така ли? Ма никой не е казал, че ти пие. Как? Кой ти е казал мъжете? Ами, защото ли никой не пие? Нали пиеме 7 човека, които сме ние тук 6 и още един е там има. Казахме, че половината не пият. Половината са 7 човека. 7 човека са половината. Дай да смятаме сега. От 14, 7 човека са половината. Коко, знаеш какво? Няма смисъл да говориш на стената, защото ти така или иначе не вдяваш кога какво ти се обяснява. Ама аз не вдявам, защото половината са 7 от 14 човека. Което означава, че ние тук мъжете пием и още един, а другите 7 не пият. Така ли да го разбирам? И че се приоритизира винаги алкохола. Пръснахме пари за нещо, което не могат всички да консумират. Именно алкохола. Има някаква по-необичайна женска физическа сила, която от време на време е използвала върху мене, което някакси не е много приятно. Особено като ме стисне тук, защото аз нали съм мъж, имам адамова ябълка. То почват да ми изкачат очите, нали, което не е приятно много, защото той въздуха ми спира естествено, защото нали, тя ми прави такава хватка, като в кеча задушаващо отръшване, само че те отпред фащата, тя отзад. Алкохола вече е тук. Ние трябва да го изпиваме. Аз просто не искам. Защо? Защото аз явно съм алкохолик и тук за пиенето го пиене. Ма чакай, аз пия, аз се прекалкулирам, защото никой не ти казва алкохолик. Окей, хора. А добре, айде тогава да се съдим и за телефона, който взехме и не ни е нужен. Фисти глупости, Коко. Защо в момента изопачаваш нещата, да се изкарваш жертва? Някой нещо да съм казал. Да, току-що казвам. Защото съм бил алкохолик. Кой ти каза, че си алкохолик? А че не сме дали? Кой ти каза, че си алкохолик? Все тая, аз за себе си го приемам така. Аз не казвам, еди кой си казва. Абсолютно. Защо си изопачаваш нещата, както ти е удобно да се чувстваш жертва? Аз не се чувствам жертва, защо? И добре, така го изкарваш. Така се изкарах жертва. Да, аз съм алкохолик, да, аз се определям. Кажи ми един път, в който аз се изкарах жертва. Кажи ми един път, в който аз се изкарах жертва. Хора, вие що направихте така, пък сега за мен няма. Ето за шоколада цяла седмица го правиш това. Аз го правя, когато вие се опитвате да ми правите забележки на мен. Не ти правим забележки. Не, че сами да започваш да говориш за шоколада. Добре. Аромата е замайваш като на... Нека да... Да... То е водка. Добре. Нека да просто да го приключим това. Аз знам, това е хубава, не е лошо. Окей. Не, ние дегустираме просто, ако е... Аз много внимателно, аз няма добре, да пия повече. Не и много внимателно нас, ще гледам кой пие. Не говори към нас, прави какво пие, като има пиене, ще пие. Защо не ти казвам, човек? Доколкото знам, 7 човека в къщата пият. От тук нататък ще гледам аз внимателно кой пие и ще напомням добре, това разговор. Добре, аз не пия за сигурност, тя не пие за сигурност. И тя не пие за сигурност. И Ева също не пие. Значи има още 4, добре. Да, ама Вики пие само вино, примерно. Кой друг не пие? Не, не искам. Не би уял. Не бил ял единствено от шоколада, който си бяхме купили в началото на седмицата, което не знам как е станало, но за пореден път присъствам на точно негово едно и също изказване, че той не бил ял нещо, при положение, че всичко се дели. Не си че имаме храна тук и то не е малко, смисъл като цяло има. Разпределят се нещата и стига. Вече не става да реват, аз дигнах ръка и затрита. Нищо беше, ще си ги върнем, даже повече от тях ще си върнем. Аз съм сигурна, че повече ще си върнем, поне 500. Аз не мога да разбера какви са тия толкова драми. Ама не, то всеки човек е различен и нормален. А и така вика вече по част хубава шоколад. Ето аз, примерно хора, ето те не пият алкохол, ама аз па не ям шоколад.
смисъл, тъпо е, нали, примерно те искат да взимат шоколад, ми аз като нямам шоколад, аз тогава трябва да взема нещо друго, защото примерно утре ще поръчаме... Още се казва за запалките. Чуй, искам само да кажа, да, утре ще поръчаме примерно 5 шоколада и аз тия шоколади няма да взема нито едно парче или ще взема едно и такова парче, защото нямам шоколад. Значи аз трябва да си искам нещо само за мен, дето аз само да си го ям. По тая логика, тъпо е. Павел и Цака за пореден път имат какво да кажат на участниците и отново ги събират. Днес още от сутринта имаше... Тайна мисия! А, така! Да. И тайната мисия беше на... На Санде. Не. Не, не ми дава тази мисия! И на мен! На Вики! Ето! И тя беше... Вики, какво беше? Да ни вземе за правото за правото! Не, не! Аз съм шокиран! Не мога да повярвам! Вау! Нейната мисия беше да вземе запалките и да не ги предаде. Наистина. Обаче, тя не е успешна. Защо? Защото имаме контрамисия. Контрамисията беше на Стефи. Знаех си, че има някой на лесни. И това му знаехме. Стефи, можеш ли да станеш и да ни покажеш нещо? Да не си, да ни... Всичките запалки. Тя трябваше да разкрие кой и да събере запалките. Да. И да, ще го направи. Да. Шоколад може да си го взедеш сама или да го взедеш с хората. Шоколад сама. Добре. Това беше несигурно, но добре. Вярвам. Ама чакай, че не ще ми върна сяло. Но вие нещо май започнете и греш. Добре, събирайте си запалки. Айде, чао. Айде. А така, слушайте сега как събрах запалките. Оставих една запалка горе в Джерикс Рума. И просто проследих кой ще вземе. Евчето я взе, прибра се я тук в Анцуга и после аз почнах да се подозирам нея. Първоначално подозирах Виктория, но отидох при Ева и казах: Евче, имам тайна мисия да събирам запалките с вас и да ви ги давам. И казах, покажи ми само къде ги слагаме. И тя ми показа къде ги слагаме. И аз питах това ли са всичките. Тя ми каза, не, Виктория също има в циците. След това отидох при Виктория и казах, може ли да ти пипна циците, защото прочетох в интернет, че са ти изкуствени, искам да ги видя. И тя почна да тича. Отидох в банята, скри ги над огледалото. Аз влезнах след нея, събрах ги, отидох при Ева и казах, дадоха ми тайна мисля да занеса запалките вместо вас. И тя ми даде запалките и така. Края на дългия за инфлуенсърите ден беше подпечатан от едно последно предизвикателство. Един от вас ще трябва да направи жертва за къщата, която е да скочи в басейна. Но не. С дрехите, за да вземе определено количество от вашата любима напитка. А тя е... Вода! Кафе! Точно така, кафе! Ще трябва да скочи един от вас. Ние определихме неговото име. Да е... Карина. Айде са, ти просто се бриш и скачаш, това да не е маски, давай! И ако искаш, скочи малко по-към дълбокото, защото тук е по-плитичко. Бомба! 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 Вече спечелили си грандиозните за тях 4 броя кафета, участниците се отдават на заслужени клюки. Не се нервирай, сега всеки мога да каже всичко за тебе. Да бе, така е, ама... Всеки има право на мнение. Утре ще видим дали ще си ги кажем в очите нещата. Ох, утре... Аз мисля, че ще е ново утре бомба. Ще виж какво става утре. Нещо ще бъде огън, така ми се струва. Ако са така, ако ги правим на лище и такова, ще е доста по-нормално. Пак ама ще те бъде ще искат скандала, така че.
Дали? Ама аз съм много, директен, много честен смисъл. Абсолютно. Най-добре е човек да бъде директен и честен, каквото да, и да става. Да, аз съм много директен, много честен, никой не трябва да ми се сърди за абсолютно нищо и както всеки си знае, всеки тук е дошъл само за себе си, никой не е дошъл за да играе отборни и така нататък. Да, така че всеки си гледа, си има стратегия. Така. Дали ще номинира по-силното от него, дали ще номинира тия, които го дразнят, дали ще номинира тия, които пречат на цялата игра, дали ще такова, да. Има много различни стратегии, гледни точки. Не, всеки ще си номинира според нещо си. Разделили сме се на лагери. Факт е, погледни. Само за малко ми трябва. Ами човек, гледай сега. Да, тук. Аз наистина правя всичко възможно. Наистина правя абсолютно всичко възможно да комуникирам с всички, но просто с някой не се получава. И аз се опитвам. Аз отивам ви са по един час в другата стая и просто някои хора просто не говорят. Не знам как да ти го обясня. Не знам. Такова е. Колкото и да искам да говоря, то като не ми отговаряш, брат, аз как да говоря с теб? Все едно те питам как си и ти да сидиш. И това е. Крис сякаш се инспирира от разказания по-рано мокър сън. Оттеглиш чурката. Ама към Стелчето погледна ли по този начин? Не само тебе. Ема ме ми е приятно, дай на Стелчето, тя е по-лъжа. Ааа, не одиш, дам си ход. Само тебе гледа. Какво носиш, момче? Ела, седи, бе. Книга. Абе, стига. А, сега е, че ще те питам въпроса, дето само да довършим. Помощ! Пари, кажи, де. Ама тя вика, е, колко сериозно ли? А светлето? Светло ще ревнува. Е, колко сериозно ли бе? Я някой да пусне лайк да види тук светлото какво прави. Спирам. Да не пръдхаш съм го. Не обещавам. Поне да е беззвучно, да не се... Да пробвам да се чува, че е някой друг. Взехте ли се? Мъж мечта. А? Мъж мечта. И после викаш, като разбере, викаш малето по-хубо. А? По-скоро съм от по-бавно сексуално развиващата. Това значи по-бавно сексуално? Не знам. И сега ми разкажи, моля те. Не съм някаква такава. По-бавно сексуално, това за първи път го чувам. Я кажи. Чакай. А? Какво значи? Срам ли те? Срам ли те? Кажи ли? Това е от този епизод на Къщата на инфлуенсерите. Следващия път ще гледаме първите номинации и съответно втория напуснал Къщата. Затова очаквайте драма. Това е четвъртък от 19 часа, а след това в събота ще има подкаст пак от 19. Бъдете здрави и до скоро. Чао! В следващия епизод ще видите. То какво ще е? Ще ни дадат листчетата и ще гласуваме, това ли е? Ами не знам, а пред всички ли? Лицешници. Аз пред мен ще си казваме пред всички. Пред всички и гледай го в очите, докато го номинираш има. Първият участник, когото номинирам е Крис. Името на втория напуснал Къщата на инфлуенсерите е...